Нека да изберем и останалите компоненти на инсталация. Отиваме на прозорци, избор на топлинна помпа. Както сами виждате, всички стойности са нанесени. От избор на топлинна помпа може да изберем от богатите библиотеки на Fine-Havac термопомпа, която ни е необходима. Всички, които светят в червено, не са подходящи за нашата инсталация. Отиваме на изчисляване на циркулационна помпа. Пак повечето компоненти са ни нанесени. Тук можем да направим и хидравлична симулация на избраната помпа. Всички циркулационни помпи, които светят в червено, не са подходящи за нашата инсталация. Избирам Velostar 25/6. Избор. И тук вдясно имаме хидравличната симулация на циркулационната помпа. И последният компонент, който трябва да изберем, е разширителен съд. Избор на затворен разширителен съд. И тук виждаме, че нищо не свети в червено, т.е. всеки разширителен съд е подходящ. Избирам най-малкия разширителен съд. Натискам избор и вече сме избрали нашите технически компоненти по инсталация. Останалите опции, които имаме по менютата, са количествена сметка и подробна количествена сметка. Нека да ги разгледаме. Количествената сметка ни дава броя тръби, както и топлинната помпа, циркулационната помпа и разширителния съд. А подробната количествена сметка ни дава разбивка на заложените в проекта тръби. Може да разгледаме също техническото описание на текстовата част. Бойлер. В нашата система няма бойлер, но ако се наложи, винаги може да добавим бойлер и тук да подберем най-подходящия бойлер. Следващата стъпка е да изкараме техническа записка. Отиваме на файл, извеждане и виждаме, че програмата ни дава възможност да изкараме количествените сметки и всички технически данни в RTF формат, Word, Excel. Аз избирам в Word формат. Сега програмата ще генерира техническата записка в Word формат. Виждаме, че има текстова част, както и всички таблици с изчисления, които видяхме преди малко в програмата. Програмата удобно записва в файла този Word формат. Затова може да го затворим и да го работим по-късно. Нека да запишем проекта. И да го затворим. Програмата ни дава възможност да изкараме технически данни на чертежа. Отиваме в менюто AutoNet, обновяване чертеж и тук може да избираме кои от всички данни искаме. Може да изберем и всички. Автоматично поставени. И както виждаме, всички данни необходими ги виждаме и на самия чертеж. Номера на веригата, площта на серпентината, която покрива, диаметъра на тръбата, дължината на тръбата, стъпката и така за всяка серпентина
и за всяка тръба. Сега вече може да пристъпим към създаване на аксонометрия. Отиваме на бутона аксонометрия и тук вече може да избираме ракурса, през който ще гледаме инсталацията. Аз се доверявам на предложения от програмата. Окей. Тук също може да изкарваме технически данни върху аксонометрията. Даваме му окей. И виждаме, че аксонометрията ни е напълно завършена. И с тази стъпка приключваме нашия проект.